Хора, аз съм Мартин БГ и сега снимам с камера. Мисля, че всеки следващ клип ще снимам с камера. И днес ще играем Survival Games на телефона. Само за малко да махна камерата. Добре. Сега тук ще изчакам или мога да влезна веднага. Да. Yes. Извинете, но малко лаги. На къде? Ето на тука. След 1 минута и 30 секунди ще мога да тръгна. Ще направим 2-3 игри. Максимум 4. Не знам. Ще видим колко ще ни стигне време. Дали ще ни стигне времето. И секунди се остават. Още не са писали. След 1 минута. Да, всъщност исках да кажа още нещо. Тези, които са се абонирали за мене, да се абонират и за Петър БГ, макар че той повече няма снима. Все пак се абонирайте. Той да се знае. Просто да се знае. Знае, така че който иска да се абонира, който не. Не ви притискам, както вие решите. И само това исках да ви кажа. И след 30 секунди започваме. Да, супер. Хора, играл съм игри тук. И тук ще ми покажа колко секунди да остават. Сега да. И давай. Извинете хора, но трябва да сложа се пак нещо. Всъщност ще преместя камерата. Хора, на един хит съм. И майче тази игра изгубихме. Да. Тази изгубихме 100%. И двамата се убихме взаимно. Та също, ако искате, напишете долу в коментарите, ще снимам една Skywars, може би след този клип, като се изтегли. Не знам, ще видя. Yes, кафето мап. Сетих за кафето. Хора, никой не съм играл този мап. Така че, ако видя може да няма да видя някои честове. Защото изобщо не съм играл на този мап. Но извинете, но преместих камерата. Защото искам да виждам на колко сърца съм. Без това не имаше по-хубав меч. Ако имах Iron Brother, щях да го убия. Аз съм по-добър с меча, ама което оръжие ни дадат, не, с него. Колко хора сме? Не сме много хора. Даже изобщо. Изобщо нямаме много. Аз чакай към 3 ще изиграем. Аз така бързички играя. Аз умирам. Но много бавно става това. А по принцип на Skywars се чакат 8 секунди.
3 секунди ще чакаме, нямаме проблем. Също напишете долу в коментарите дали искате да пускам песен в началото на клипа или да не пускам. Вижте. Да започвам. Така ще намеся камерата, защото... как я сложих така гадно. Добре, този път сме с меч. По-добре сме този път. Той ще го попреследва малко. То ма видя сега и ще бяга. Ще бяга. Излезе му писка. О, мале, ле. Ще ни дестройнат. Хора, сега ще трябва да бягаме. О, не е зле. Може не би. Победихме! Колко лесно, колко лесно! О, фак, аз на къде тръгнах? Също може би ще играя с Skywars, но не в този сервер. Защо не сме започнали играта, аз съм мръднал. Пишете имидж. То мап съм го играл. То мап съм го играл. Як е? Мен лично ме кефи, защото все ходиш по плажа, ти какви са. Само детайки трепиш. То мисля, че пише. Да. Ето човек сега помня. И ще ми отмъсти за миналата игра, защото откарах победа. Той беше с дъма меч. Но нямаше какво да направя. Той като е без честплейт, аз съм с цяла айран броня, но той голяма грешка да е с всичко айран и да има дъма меч, така ще да умре. Според мен е бил някакъв нуб и е изкарал супер големия късмет. Или е бил на малко сърца. 100% е бил на малко сърца, защото имаше PvP и всичко видяха. И след 30 секунди ще започваме. Този клип ще бъде някъде след тейта игра и това ще бъде за канал. Ако се получи кратка играта, значи няма да бъде. What the fuck? Откъде ми си нещата? Оно гомеле стана, гомеле стана. Защо не мога да ги треба?
Ти ли ми ги открадна? То пиче безбройна. То е саднат. Пич, ела. Пич. Какво се правиш? Ще бягаш ли? Ще бягаме, значи. Това да ще бягаме. Така. Даче. Това място ми бих бягал. Защо му учи? Това са ти свършат почитата. Ще бягаш малко. Пак аз съм го захапа. Колкото ти виждам кола. Да, този човек с какво го бия, колко време го бия изобщо. Кажете ми откъде да стои, отляво или отдясно. Но вие решете, защото аз така не мога нищо да видя. Наравно бяхме, но това ако беше често, вече ще ме прави всичко настроение. Що си скрит? Ето защо си скрит. Еми, и да ни изчезнем. Това мечи си. Защо? Пита долу в коментарите, искам да ми кажете защо така става. Защото понякога пия без да задължава никак. Някакъв идва, аз го усещам. Но ще допусне голяма грешка, защото ще го изсям. И никой да няма лък. Нищичко не се остава без милост. Ох, дай. Хора, всъщност, вече снимам и Сойнинг. И хора, аз ще ви кажа, защото се няма да ми стигне времето да ви кажа цялата игра, защото виждате, много време снимам вече. То максимум е 15 минути. И това аз ще ви разкажа краят и това беше от мен. До следващото видео.